Децата са бъдещето на всяка една нация и като такива те имат различни възможности и привилегии за развитие, получавайки артистични, социални и творчески умения събрани на куп, независимо дали са роми, такива на самотни родители или на други, които живеят в чужбина. Всичко това означава едно – успешна интеграция на подрастващите в цялостния облик и богата среда на нашето съвремие. Уверете се сами. Децата са вълшебни семенца, които в клас голям ще израстат. Изпламнали очи, ръце, сърца, ще тръгне всяко бързо в своя път. Децата са далечната мечта. Те скоро в своя път ще полетят. Децата радостта са на света. Звездица крие всяко своята град. Децата са различни семенца и в плевели дни ще израстат, но има златни, хубави зранца, които в чуден свят ще разцъфтят. Проект «Децата – нашето бъдеще» е насочен към създаване на условия за личностно развитие на децата на Куртово Конаре и пълноценното им интегриране в живота на общността. Чрез работа в различни ателиета се развиват творческите и комуникативни умения на децата, откриват се таланти, осмисля се свободното им време, повишава се интересът към местните кулинарни традиции и здравословното хранене. Децата се интегрират в цялостния живот на общността, чрез участие в празници, местни събития, дискусии, изложби и конкурси. Възпитават се в дух на толерантност и уважение, подобряват своите комуникационни умения чрез участие в дискусионен клуб, срещат и разговарят с интересни хора, опознават различни професии, опознават природата на своя край. Чрез проекта се заздравява връзката между децата и представителите на общността, родители, учители, активни граждани. Подобряват се партньорските взаимоотношения между местните институции, читалище, училище, кметство. Читалището надгражда своя капацитет в областта на детските политики и вече има приети документи, свързани с детското развитие. Намираме се в залата, в която приготвяме ястия. През тези 2 години с всички ученици имахме лекции, запознахме ги с здравословните храни. Намираме се в клуба по готварство, в който днес имаме задачата да приготвим баница. В този клуб също изучаваме местните традиции и кулинарните рецепти. За приготвянето на днешната баница започнахме с разбиването на яйцата. След това натрошихме сиренето и го прибавихме към яйцата. Кисело мляко взехме. В него прибавихме 1 лъжица сода бикарбонат. Всички тези продукти се смесват на едно, разбъркват се и след това се мажат корите, навиват се и се поставя в тава. След това се пече на 180 градуса и се хапва вкусна баница. Ние с лято обичаме зеленчуци и плодове. Куртово Конаре е известно с розовия домат, куртовската капия, куртовската праскова, куртовската ябълка, шарения боб и лютеницата. Събрахме рецепти за книга с традиционни ястия. Следващата ни отправна точка е дискусионния клуб «Да поговорим за». Темите в него се задават от самите участници. Целта на същия е да развие пред младите стартлети от село Куртово Конаре както ресурс за самостоятелно мислене, така и капацитет за участие в дискусии, презентации пред публика, критично отношение към негативни явления, формиране на естетически вкус, срещи с интересни хора от общността и творци. Убедете се сами. Едно от най-хубавите неща, които според мен се случиха на дискусионното студио, е концерта на една жена с диагноза шизофрения, казва се Гергана Клещакова, която преди да се разболее е била много известен пианист и музикант. Какво искахме да покажем на децата, как едно заболяване, което е отключило в даден момент от живота на човек, може да промени държание, визия, всичко, но въпреки всичко в нея остава таланта, който е имала, И това беше един добър пример, как всички деца тук емоционално показаха и плакаха и се радваха, на Гергана, че я видяха в съвсем друга светлина, Всъщност, коя е Гергана, а не коя е в заболяването си, къде е коренно различна. Като кмет на Куртово Конаре съм съпричастен към подрастващите деца. Подкрепям проекта и това дискусионно студио. Подкрепям идеите на децата и се надявам за бъдещите да бъдат реализирани, защото идеите, които те дават за бъдещето на
селото ни и са лоши и се надяваме, че в бъдеще ще реализираме част от тях. Децата трябва да намират алтернативни начини и средства, за да изразят своите чувства в модерния свят, който ни заобикаля, и в село Куртово Конаре знаят отлично коя е точната формула за това. Удовлетворени и значими. Кои са те всъщност? Естествено децата, които са и най-добрият учител за целта. Насладете се на блестящите им изпълнения от знакови произведения, свързани с автентичния български фолклор в следващите минути. Нашето читалище е винаги бил притегателен център за общността, за гражданите на Куртово Конаре. И разбира се, нашата основна цел са децата. Това всъщност ни накара и да работим по проекта "Децата, нашето бъдеще" на програма "Дъга", тъй като тук има вокална традиция. От години съществува женски народен хор, който ръководя аз. Реших, че за да има приемственост, трябва да работим с най-малките. И разбира се, започнахме дори от детската градина, в училището. В годините са идвали доста деца в читалището. Специално от 2 години, откакто работим по тази програма "Дъга", дори имаме деца, които вече са в музикалните паралелки в Пловдив, насочвайки се да изучават пеене, което да стане тяхна професия. Просто сме задължени да я поддържаме тази традиция и да учим децата на прекрасните ни български народни песни. Занимавам се с пеене още от малка. Проявих интерес, защото баба ми, която участва в женския народен хор, ме водеше тук и на мен ми беше много интересно да слушам как те пеят. И така се записах в детска група "Куртовче". Много ми е интересно и прави ми удоволствие да изучавам тези български народни песни. По пеенето ме запали моята приятелка Деница и за мен ми беше много интересно и затова реших да пробвам и се записах в центъра за по народно пеене. Също така харесва ми да пея, защото изучаваме различни коледни лазарски песни, които са много забавни, които разкриват много неща за българите, за българския народ. Към трайните спомени от преживяното задължително трябва да прибавим и ателието по гранчарство с неговия естествен чар, красота и блясък, и това по приложено изкуство изживяло своя истински ренесанс за ефекта от всичко това сега. Харесва ми да правя неща от глина, защото имат красиви форми, красиви неща, става много хубаво и интересно ми е. Затова ми е много интересно. Интересно ми е да идвам на гранчарство, защото изобретяваме интересни неща. Интересно ми е да работя с глина и затова идвам на гранци. Аз работя в школата по пластика. Ние изработваме кукли, пана и икони. По програмата "Дъга" работим от 2 години с нея и ходим на много изложби. Мащабна еволюция в своето представяне бележи и светлото студио "Млад репортер" със седалище в село Куртово Конаре. В него малките се учат как се прави репортаж, интервю и очерк, като се занимават и активно с фотография, а паралелно с всичко това изпълняват и стратегическата роля на детски обществен съвет. Доказателства за това не липсват. И накрая искам да ви представя чудесния екип, с който работи на Народно читалище "Любен Каравелов" в Куртово Конаре. Екипа, който реализира и продължава изпълнението на проект "Децата, нашето бъдеще" по програма "Дъга" с финансовата подкрепа на фондация "Вилук" и програма "Дъга" на фондация "Работилница за граждански инициативи. Основната цел на нашия проект е да стимулира активното участие на децата в творчески дейности и в живота на общността. Освен че те участват много активно, осмислят своето свободно време, подобряват комуникационните си умения,
Този проект е един опит за читалището. Опит да работим с деца, защото ние до сега не сме работили по толкова продължителен и наистина много интересен проект за нашите деца. Всичко това, което правим, мисля, че е добре за тях и работи за това те да бъдат и по-добри граждани, независимо дали ще живеят в Куртово Конаре в бъдеще или не. Но ние сме длъжни да работим за децата, които наистина са нашето бъдеще. Чрез дейностите по проекта бяха реализирани и 2 познавателни пътувания. През месец май 2016 година до един от най-забележителните раннохристиянски паметници в Югоизточна Европа – Червената църква край Перущица, и през месец април 2017 година за Деня на земята 22 април до красивия парк на резиденция Кричим в землището на Куртово Конаре. С посещението на тези 2 обекта децата обогатиха знанията си за родния край и ще запазят трайни спомени от преживяното. С много усмивки и настроение премина хепанинга, който събра усмивките на деца, родители и учители в щастлива дъга на мечтите, а нашата мечта е да продължим всички заедно. И ще го направим, защото децата са вълшебни семенца и си струва вълшебството да продължи.